Ръцете веднага, полиция! Право! Ръцете отзад! Техният душен стъкли улицата темпо убийството, но противниците им са автокраси, убийци и изнувачи. Хората от Коброто са денонощно в акция. Тяхната задача е нашата безопасност. Добър ден, Герика, лична полиция, почне. Какво? Браво. Аз си. Как си? Ако се вътне наркотиото. Какво? От 2 седмици не ме преследват. Може ли да ти помогна по някакъв начин? Да ги арестуваш. Ще се опитам, да, ще се опитам нещо да направя. Това няма да допусна да се случи. Няма да допусна това да се случи. Трябва да информирам колегите на първо. Пази се. Ръцете веднага, полиция! Право! Ръцете отзад! Добре ли си? Да. Как се казваш? Кой? Стивен. Кой си ти? Кой си ти? Колега, познаваш ли го? Ти си? Познаваш ли го? Това е човека, който ме постреля. Той се жив. Жив си. С Бог. Сега вам за човек. Леко. Арестуван сте за убийство на полицай и убийство на жена. След малко ще дойдат срещу частните. Стойте. Как се казвате, мадам? Сузане? Да, намерихме го. Ако можеш, попитай частите. И медицинския екип. Не знаете ли са медицински екип? Добре, без медицински екип. Да. Добре. Здрасти. За убия го? Да, за убия го, но трябва да дойде и